кепа. Че не е хубаво фана. Да го вадяш? Да. Не е хубаво фана. Не. Ето шарамика за подарък. Направо микът за подарък. Направо микато за подарък. Дай да го изтеглим. Зади го и качи го. Виж, батя ти с какви куки работи. Вече е фанат отвън. Виж. Няма значение, че отвън. Не, отвън. Виж с какви куки работи. Куки боли. Така. Зади уловото сега. Майстор, той уче, бе. Не съм дошъл. Фана, аз съм забрал как се фаща, стана месец и полуночи. То добре, че аз ти давам въдици да хваща. Уча го тук, уча го. Уча го. Стоиш ми се заби тук в ръката заради тига. Скъсай. Не се къса. Се къса, защото скъсаш ти го един път и почва навсякъде да се разнища. Айде да го сложим на кантарчето. Амур ли е това? Шаранче? Так бе, шаранче.